И здравейте, приятели! Да знаете, че в този клип ще изпробвам тази игра и да ви кажа принципно кога ще снимам. Принципно ще снимам събота и неделя клипове. Очаквайте тогава клипове, за да знаете. Събота и неделя, всяка събота и неделя очаквайте по един-два клипа. Мисля, че ще е така, не знам. И да, сега ще изпробвам тази игра, защото реших да си изтегля и имаше под коментарите се бяха добри някакви. И камера се дръпна да видя какво представлява. Брат ми каза, че е много тъпа, не знам. Сега ще видим какво представлява Need for Speed No Limits. Да, и предлагайте между другото игри, защото в момента нямам на идея на какво да снимам. Затова им предлагайте игри в коментарите. И да. Защото нямам на идея на какво да снимам, за да ви забавлявам. Най-вероятно ще снимам с Момчил Димитров. Да. Най-вероятно събота или неделя. Абе ще видим. Сега правим така клип. За да ви обясня кога ще снимам. И общо взето Team of Server, мисля. Не знам. Не, бегал тук, не знам което. Добре. Искам тази кола, дето е отдясно. Ще да махна този звук. Така, извинете за това. Да пусна малко музика, че все едно отиваме на погребение. Иха! Абе аз като кажа нещо, то се получава. И сега какво? Ма че какво трябва праса? Бич. Играта е общо взето хубава. Особено ме кефи. Аре бе, нещастник. Не мога да бегам. Аз съм с Mustang GT и не мога го сдухам да ева миризляк. Аре бе, нещастник. Много ли беше си? И сега какво? Втора, трета, пета. Айде, отиде пич. Такъв е живот, като те смутаняци. Аз съм про. Такъв е живот. Че я да пусна музика, какво правя пък аз? Не бе. Окей. Така, пускам музика. Опа, извинете за това. Добре. И сега какво? Аре, отидех. Да бе, човека, не е малко звук. И сега какво? Аре, искам и аз да играм. Играм, бич. Затова е... Абе, тази игра на мегата, бе. Майко. Сега на къде отим? Виж
Вижте просто за какво става въпрос. Има... Не са лоши графиките. Абе, бива е играта, бе. Къде мина това? Аре. Бате да не ме пусна някаква Миракуай. Добре, бе. Добре. Аре, добре. И сега? Посредата. Я. Тука. Какво е за? Семета. Добре, какво? Добре, не окара. Това аз знам какво вече. Йо. Добре, поне не ме пусна с някакво таванче. Вика. Ким. А Ким да си... Опа, ще е израза на глупост. Арбе. Къде? Какво направих, бе? Ай! Не знам какво това. Семета. Левел уп, бич. Абе, върни се назад, бе. Абе, искам... Не, какво направих, бе? Абе... Добре, отивам тука. И ми иска нет. Семета. Ай, хората ми искат пари, бе, бе, си майката. Тук ще го. Сега ако не тук... О, тук е, бе, вижте. Кажете ми, че не съм по... да си кажа. Буквално никога не съм играл, признавам се. Добре, не знам. Преди малко разбрах как се игра в клипа. Айде. Аз ще ги сдухам. Ще го сдухам. Ай. Ма Кирчо. Ма дай му малко газ, бе, пич. Харе, бе. Не била яка играта. Направо не била яка. Леко, бе, нещастник. Аре, карай, бе. Сега... О, да, бич. Айде, духа се пата това. Духно. Къв беше, не знам. Да ви кажа, ако искате да играете с мен, пишете в коментарите. Ще играем. Мен не ми пречи. Само ще намерим на коя игра да играем и... Да. И пак ви казвам, пишете в коментарите коя игра снимам, защото нямам си на идея. О, не. Какво правя? Дай му. И за какво? Ага. Когато карам из каналите, бич. Добре, знам, това е полиция. Пичо, бе, защо тук има полиция, бе? Коя полиция кара в каналите е така? Интересно. Не знам какво беше, но ще има друга запита. О, вземи го. Нещастник.
И какво не го минах? Така ли? Бати. Ма иска да го мина. Ще го мина. Какво? Не знам какво е това. Семета. Се ще разбера някой. Добре, знам, че това не го мина. Да, се пробвам поне това мина. Ай! Какво иска, бе? Не разбрах. Добре, отивам се играть на колата. Ти горе, бе. Добре. Така. Едно нещо нещо. Апгрейднах, извиня се. Да видим. Аре. Това апгрейд. Добре. Вече мога. Искал ми апдейтове, бе. Ето, бе. Аре, бе. Какво зарежда толкова силно, не знам. Yes. Почвам. Абе, давай, бе, скибе. Почва се. Иха. Дай му. Честно си кажа в този клип да призна. Това е уникална игра. Честно ви казвам. Дръпнете си. Хубава е. Ай. Диваци, бич. Айде, второ. Честито. Какво е диваци един от втория бич? Какво е това? Тука. Абе, канца, бе. Добре, не знам какво. И приятели, това ще е всичко от мен. Ще се видим в другия клип. Очаквайте в събота, неделя, пак казвам, нов клип. И това ще е всичко от мен. До следващия клип.